Предавателите, които нямат притеснението, че точно това е трябвало да изпълнят и наистина им се дава възможност да направят това, което преценят. Наталия Гарсия от Испания. Да видим те Наталия с нея последен уред за много боя. Ето такава грешка. Поне внимание, наистина. От лесен елемент, даже не от елемент. Може би най-неприятните грешки. Красива музика и много красиво